О, фирсне вече. И това е X-Factor. Аз съм циганче, обичам. Зарядни на врата ми. Пъпка, пъпка на гърба ми. Чекай, принцип не съм сигурен, че трябва да го правя, ама нищо. Значи, оставам мучаги и моцарелки. Не искам да поговоря така набързо, брат, защото трах от магазина. Нищо в мен съм с шорти, с дълги журапи. Май ще трябва да се привлека. И здравейте отново на всички. Вие сте отново с вашия любим психолог, Драгана Петкова. Радвам се да ви видя. Днес темата, която смятам така да засегнем, е нашето любимо предаване, нашето любимо шоу, което разтърси цялата площ на България. И това е Мис Мъж последно десетилетие. Значи, брат, първо да изключим, че половината от там, ако им пуснеш Тани богатство кешче с 9 джокера, сигурно стигна до 4-тия въпрос. Той го оставя, но както всеки от вас, така и аз имах любимец, фаворит, още от самото начало. И моят фаворит ме градна още със своята визитка, така ме градна доста. Искам да поговоря за унъс плешивата траба, черната сажда, печка, въглен, камина, калорифер, дед зъбти се катърмък. Мисля, че се сетихте коя е Пенка. Значи, Пенка е първо висъка с трактор, второ приличаш на плъх. Гледахте там интервюто ли, баджа ли, визитката ли, още не знам кой е. Всяко нещо си има цена, но аз струвам скъпо. Определено, към 24 някъде. Гледам някакви клипа на този морално мигралия Скот, дед може да я върши хамак между зъбите. Мърди. Оп, аз май пръднах. Да ти спърде в пъпа. Ще е бав разложения скалп. Гледам още някакви там глупости. Браво, моето момиче. България също така доста правилно го беше написала. Пенки, пожелавам ти вместо косми на краката да почнат ти растат усилия. Нищо друго. Не, брат, сега сериозно. Пенка, това е лично обращение към тебе. Просто моля да стоиш там при кокошките, стоиш си във фермата, играй си морски шах там с бълхите. Повече не се покажа в телевизията, защото заради спрях да си плащам кабелната. Тъй, че както ти казах, ти да спиш при кокошките, разпиш се на некролога на Младия Север и молята заради мен просто инсталира дича марва в хранопровода и им играе. Ай, че трябва от магазина.